Киримов. Велко Прошек, добър пас към Стойчо Младенов. Туска, да, правилно. Съвсем категорично Стойчо Младенов премина защитника. Защитника беше принуден да го спъне, вече когато топката беше далеч от него. Ето вижте повторението. Стойчо Младенов му избягва и защитника в желанието си, може би с шпагат, да избие топката. Препъна Стойчо Младенов. Ламбер е категоричен, топката е на 11 метра пред Мюлер, а зад топката Ради Здравков.